Аз съм нейните уши, нейните крачета и така. Здравейте! Ние сме мама Гьозе и Ирем. Аз ще говоря от името на Ирем, тъй като тя не може да говори. Разбираме се с нея с жестове. И така като цяло, тя е на 22 години с спина бифида и хидроцефалия. Аз съм нейните уши, нейните крачета и така. Да, определено отговарят и за нея. Значи всичко, което е обсъдено, опира и до нея, защото говорихме за достъпна среда. Като цяло всичко, което се говори, засяга и Ирем. Определено и тя се чувства представена благодарение на младежите. Откакто сме част и членове на сдружението, наистина сме много по-значими, много по-важни. Можем да споделиме проблемите, които ни засягат. Чути сме благодарение на председателя на сдружението, на Славея и на всички останали младежи. Просто те наистина подкрепата от тяхна страна е огромна. От ден първите са много отворени към новите приятелства, към новите членове. При първата среща аз бях много притеснена как ще приемат Ирем. Тя не говори, но всички, абсолютно всички я приеха толкова топло. Това, че тя не може да се изрази чрез думи, не означава, че беше игнорирана. Аз я оставям за първи път сред младежи и аз не съм до нея и съм спокойна, защото те я приемат. И тя се чувства много, много специална сред тях. И много ги харесва абсолютно всички.